Здравейте, уважаеми зрители! Днес в фолклорна трапеза ще отбележим два празника. 1 май Ирмин ден и 6 май Гергьов ден. Ирмин ден е наричан още Еремия, Еремия, Зъмски ден и Рима. Този ден се празнува в чест на змиите и гущерите и на него се изпълняват обреди, целящи пропъждането им и предпазването от тях. Народните представи, змиите излизат от дупките си на Свети 40 мъченици, 9 март, или на Благовещение, 25 март, а на Еремия излиза техния цар. На този ден се извършват няколко обреда – пъдене на змиите, газене чирепните, палене на огньове. Старите хора вярват, че който работи на полето в този ден, ще бъде охапан от змия през лятото. Но Ирмин ден съвсем не се изчерпва само с тези обредни действия. На този празник се правят и така наречените подници. Знаете, това са глинени съдове във формата на тепсия, тава, в които в миналото са пекли хляб. Именно на тази част от празника ще поставим акцент днес. Имаме готовност за това, но ще го направим след като фолклорна трапеза стартира и музикално. Нека да чуем първите народни песни за днес. Ovako stado, po debeli
В началото на днешната ни среща споменах, че на Ирмин ден се правят подници. Автентичното наименование на обреда е газене на подници. Този обичай е запазен на много малко места в България. Днес в фолклорна трапеза ще видите как се изпълнява той в хасковското село Лозен. Представям ви представителен ансамбъл за изворен фолклор към Народно читалище Просвета 1925, село Лозен, община Любимец, с художествен ръководител Христо Янъков. Ценителите на стародавните традиции със сигурност ще оценят предстоящото. Вижте! Булка Марико, Булка Ленко, тук ли сте, Мари? Тук сме, мамо, тук сме. Ете, Булки, ете! А, добро утро, Булки! Днеска, Булки, Ирмин ден, ки правим подници, ма тая година ки ги правим у нас. Затова, Булка Ленко, докато още е рано, вземе метлата, ето на бакърника, иди да изметеш Дора и Харманя. Нека е, бабо, ти ги изметам. А пък ти, Булка Марико, взем сабри на дяда, турбата, тури му там, лукче, суганче, лепче, един засрук, армичка, малта, мехченте да е. Ще ги вари на бахира да оре. Нека е баба, и си ги събера. Дядо, стига се самотал тук с тия хромели. Днеска Ирмин ден, с булките ги правим подници, затова иди да нахраниш олото и навръщане да донеш слама, отки трябва слама за подниците. Ба, тя и удата свършила. Сичи, мъня, къде си? Иди да донеш мане уда, че свършила. Нека, баба, нека сам, че от кой бунар? От хажа бунар, оттам е най-хубава удата. Ще ви помоля първо в себе си да представите. Ами, казвам се Христо Януков, секретар съм на читалището в село Лозен, община Любимец и ръководител на ансамбъла за изворен фолклор към читалището. Кога е създаден ансамбъла? Ансамбълът е създаден 1974 година, като през годините е участвал на множество национални фолклорни фестивали. Имат златен медал от Копривщица. През 79-та, ако не ме лъжа паметта, БНТ, Българската национална телевизия, снимат документален филм за обичая, който става част от празничните предавания по случай 1300 години България. О, нека има не седни ти при дяда е тук да едиш. Па я килюшкам това бебе, дядо, че днеска много реве. Па днеска и полници ки правим. Да, свършим ки го занем на баба Ленка да го побайма. Много реве, много дядо. Урчасано трябва да е. Ки го закараме, като свършим болниците, ки го закараме на баба Ленка да го побави малко. Дядо Тюко се наяде, Булка Марико, нали му събра турбата? Айде, дядо, събрахте турбата. Лукче, суганче. Удата, удата, забори, дядо. Дайте удата. Дядо, да не забориш и купраля, да донеш шума, че ти трябва шума да покрием подниците, а пък и да направиш хубава угар. От с булките утре по влагата ки доходаме да сеем памука. Метах Дора и Суката се е кола прае. Ами сега, Булка, ки иш да изрукаш чинните булки да правим подниците. Нека да поговорим сега и за обичая, който видяхме тук.
кога се изпълнява, как го възстановихте, от кого издирихте материала, за да го има този сценарий? Ами, обичаят представя обредното приготвяне на бодници в село Лозен. Прави се в деня, когато християнската църква почита свети пророк Еремия на 1 май. Обичаят е предаден по чисто естествен начин. Той е бил жив до първите десетилетия на 20 век. След това, чрез проникване на новото в бита на лозенци, постепенно замира. Нали, глинените съдове вече не се използват толкова много. Жените решават да запазят обичая, като сформират още тогава група за пресъздаване на обичая Ирмин ден. И благодарение на това днес имаме обичаи запазени изцяло в автентичния си вид. Как трябва да се прави подницата? Самия процес по изработване на подници, това е цялостен комплекс от обредни практики. Денят е натоварен с много вярвания. На този ден е разрешено жените да се държат непристойно. Поздрави благослови се използват през този ден, които са много неприлични. Друго какво? Специална ли е пръста, от която се правят? Откъде се взема за вашето село? Да, пръста се взема от три места. От хумата, червената пръст и бялата пръст. Като по този начин жените са вярвали, че съдовете ще станат много здрави. Подниците се правят само от жени, които са в фертилна възраст и които имат желание да раждат за бъдеще. Като вярват, че заголвайки краката си и мачкайки глината, по този начин земята предава плодородието си върху тях. Много интересно наистина. Кои са основните ви персонажи? Жените, главна роля има бабата. В този ден цари матриархат. Бабата ръководи всичко. Тя се разпорежда кой и къде да отиде, какво да донесе. И тя ръководи целия обичай. Днеска е Ирмин ден, баба ма проводи и заръча да забереш булките и да дойдете у нас да правим понисте. Ей сега ке забере булките и ке дойдем да правим понисте. Че нали Ирмин ден, ке дойдем. Хайде булки, хайде. Дойде чиндата булка има из рука. Да отиваме да правим от тях понисти, че днеска е Ирмин ден. Нека е баба, нека е. Добро утро, добро утро. Добро утро, добре дошли булки. Днеска е Ирмин ден, ки правим понници. Затова ви чините булки, ки идте за пръст. Ма ки накупаете от три места. От хумата, от бялата пръст и от сървента пръст. И на връщане да не заборите да наберете и лепка. От този ден са туря лепка на главите, да не наболят през цялата година. Пък и билки за женски болести да донете. Нека е, бабо, нека е. Гледам, взели сте си и прашилки, турбите. Тръгвайте и вие за пръст. Чино! Ти пък ги разточиш банците. И аз знам, ти га ед хубаво точиш. Сичи, дай мане ти енушкви начина. И ти си момичка, сядай причина. Тя га ед хубаво точи, да се научиш и ти кът не и да точиш. Булкаленко, ти пък взем тие бакъри, иди да донеш вода, отки трябва вода за понниците. Нека е, бабо, кида. Бабо, донеса водата сега. Тури мане на огън единия бакър, отки трябва топла вода за понниците. Тури да се сгрей там вода. Бабо, ние дойдахме до месърни. Дойдахте. Ей тука мане, тука ги правим понниците. Много тежи тази пръст мане, много тежи. Ей тука. Прашилките ги остайте. Ва, донели билки за женски болести. Сичи, мане, тури ги там на сайванта да съхнат. Пак и лепка донели. Яки ви туря лепка на главите да не ва болят през цялата година.
Сега булки направите едно кладенче. Букалинко, сгрял се тая вода, Мари? Сгрял се. Турей тук. Изсипи малко водичка. Бука, турей малко сламичка, да станат по-здрави понниците. Като желязни да станат здрави. Сега булки, покрите тая пръст с тая постела, да може хубо да се запари и да кабаряса. Пък през това време ки си изпеем нашата песня, де всяка година сега пеем за ерминлита на ерминден. Ходим. Букаленко, дай още удичка. Ва, матячина и тясъвта, като гад, как пак и родява. Сичи маните, няма да мачкаш пръст. На ермин ден мачкат пръст само булките. И който мачка пръст на ермин ден, не го хапят змиите. Мачкайте, булки, мачкайте. Трябва ли още удичка? Айде сега, Букичино, сега можеш да се включиш. Сичи ти, да се учиш. Прайте топки и давайте на Булка Дима. Тя прави най-хубави понници, да направи една хубава понница. Булка Станимира пък да направи една на кумшийката, че и тя иска понница. Една кандилка да направите. Е, Булка Ленка прави кандилка. Пък и един сач да направите, да има къде да си печем катмите. Пък и ти, Ергени, там гледат през топлет. Булки, стига сте кличали да не се озабят понниците.
Чино, ти си ги кат най-услия, зем да ги загладиш, да станат мазни и хубави. Сега ги загладим, да станат хубави, мазни, и ги пръснете малко водичка, да станат по-мазни и по-лесно да се рабчат. Да станат. Пръснете. Сега ги загладим, една така, водичка да станат по-мазни. И по-лесно да правят. Е, гланичина, помнище ги правяхме и бяха много здрави, като железни. И все пшеничен ляб печехме в тях и хляба станваше една пеля бял хляб. Богодинта беше берекетлия, житото, зърното, едро като дренки. Дано и тази година да е такава берекетлия, квото се е едро застанва. Дай Боже, дай Боже! Букалинко, дай тао да мърбулките да си умият ръките, че много се окаляха. Мийте са, булки, мийте са! Булки, ко си умихте ръките, зенте тие постели, зенте тие торби, идте на ряката да ги издръстите, че много ги окаляхме. А пък ние тук къщните булки да пораздигнем малко. Носиите вероятно също са автентични от вашето село, нали? Да, носиите са изцяло автентични. Това са сукманена носия, чернодрешна от типа на одренските сукмани. В момента ги виждате малко в по-съвременен вариант с машинна бродерия. Това са някъде около третото десетилетие на 20 век. Да, има и по-стари, полите са украсени с шерити, гайтани и много финна ръчна бродерия. При нас това е интересното, че нашите носии не са толкова украсени с ръчна бродерия. Използват се основно шерити и вече на влизане на машинната бродерия виждате резултат. Благодаря ви много за това интервю. Показахте изключително ценен материал. И другото, което ми направи впечатление, е преемствеността, която сте постигнали в колектива. Колко е голямо селото ви? Селото е 400 жители. Къде точно се намира? На 7 км от Любимец, в област Хасково. Благодаря ви много. Впечатление, успяхте ли да съберете от случващото се тук? Ами, фестивала ни направи много добро впечатление. Искам да поздравя организаторите и да им пожелая много успехи за напред. Бабо! Тука съм, мане! Справихте ли ги? Е, тука ги оставите, па я сетне ги туря да съхнат на плета. Сиги е булки, за да станат порниците здрави, като железни, ки изиграем едно хоро. Вама, той дядо си духу да гледа, ни заборил и донял и шума. Да, къде е шумата, къде да тура? Дядо е тука. Остай шумата. Е, тука. Остай удата. Донесе шума,
Вземте да покрите тие полници, от тие са мокри, няма да ги местим, да не се опукат на това ясно слънце. Бачино, дайте ти банци, дайте тая бърканица, булките огладняха, ожедняха да си хапнат, да си пинат. Булка Марийко, дай бърканица. Булките да си хапнат, че са гладни и жадни. Са здраве, булки, са здраве! Световна купа по фолклор Велико Търново, България. Третото издание на фолклорната надпревара ще се проведе от 10 до 20 май 2018 година в старопрестолния български град Велико Търново. Право на участие в конкурса имат изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят. Отличилите се състави ще получат медали, купи, покани и ваучери за участие в музикалните форуми от системата на ЕАФ. Седми балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисария, България. Фолклорът на Балканите ще бъде представен от стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Носителят на гран-при Златен Орфей и званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2018 ще получи и чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Образци от съкровищницата на европейския фолклор. Класни и завладяващи изпълнения. Приятелска атмосфера. Възторжена публика. 28 юни, 8 юли 2018 година. 10-ти юбилеен европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Несебър. Курортен комплекс Слънчев бряг. Бургас. Поморие. Свети Влас. 10-тото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъде приятели чрез фолклора. Преминаваме към втората част от днешната ни среща. Припомням, че за днес ви обещах да отбележим два празника – Ирмин ден и Гергьов ден. Време е за Гергьов ден. В българския народен календар той е един от най-големите празници през годината и най-големият пролетен празник. Празникът е календарно вързан, празнува се на 6 май и се чества във всички територии, населени с българи. Днес в фолклорна трапеза ние ще го зачетем с подходяща песен и подходяща рецепта. Започваме с песента, която е и нашият музикален поздрав към вас по случай Гергьов ден. Веднага след нея ще видите как в Лясковското село Драгижево готвят агнешкото. Thank you.
Казвам се Марийка Стефанова Катърва. Драгижево съм родена, Драгижево остаря. Днес какво ще наготвите за фолклорна трапеза? Ами, ще наготвя агнешко с рис и с лук и с лопш. Гледате ли много овце по този край? Гледаме, да. Агнешкото традиционна храна ли е тук? Да. Обичаме да готвим агнешко, особено на сбора, на Гергьов ден, на Велик ден, обязателно. Нека да изброите продуктите, които ще използвате. Еми ето, тук първо лук ще се изпържа и след това зеления лук и лопуша ще изпържа. Накрая ще сложа и ориза, ще объркам всичко, ще го сложа в тавата. Ще наредя месцето и след това бульончето ще измеря с чашката, ще го залея и ще го сложа да се пече. Това е всичко? Това е, да. Добре, можем да започваме с какво? Първо ще налея олио в тиганчето. Да покрие дъното? Да, горе-долу толкова. Ще сложа лука да се пържи. Това е стар кромит лук. Да, стар кромит лук. Тук съчетавате и пресен, и стар лук. Да, и пресен, и стар. Слагам го тук да се пържи. И като се запържи, ще сложа и зеления лук. До каква готовност трябва да е лука? Леко ли само да се запържи, или съвсем готов? Леко да се запържи. Ако запържа, сега ще сложа и зеления и той да се запържи. Като количество колко е зеления? Като количество около 200 грама. Плодородна ли е земята на Драгижево? Отглеждате ли плодове, да, зеленчуци? Много лозя, имаме и овощни. Овощи много имаме, много грозди тук се и произвеждало. В Лазарско село сме повече били, ама сега посъхна вече нещо. Сега ще сложа и лапата, лопша, да се запържи и той. Като количество колко? Като количество около 300 грама. 10-15 листа има ли? Да. Там някакво. Точно тази рецепта ли е традиционната за Драгижево? Да, за сбора я правим тази рецепта. За сбора агнешко с лук, с ориз, за сбора. Лопуша и лука, и сега ще сложа и ориза малко да объркам и ще го сипя след това в тавата. Кои са ви любимите подправки тук? Кое най-много ползвате като подправки? Като подправки от мюрдийка, магданоз и юзо, девисил. А на тази рецепта какво върви най-много? Сега ще го изсипя тук в тавичката и след това ще сложа черен пипер, магданоз и това. Бързо става? Да. А сега като сложа, ще се примеря колкото ориз и 4 чашки водичка. Това е бульон от месото? Бульон, съм варила месото, да.
Необходимо е да уточним, че месото е сварено предварително. Месото е сварено предварително. Колко време му трябва на агнешкото да се свари? Около час. Аз говорих, защото не съм сигурна дали е вряло. Около час. Ето, 4 станаха. Остана ми малко. Какво продължаваме сега? Сега ще сложа мъничко солчица. Ще посоля. Солта на вкус я слагате? Солта, да. Защото и бульона ми е солен предварително, месото като съм варила. Сега ще си наредим месцето вътре. Така, сега малко черпетер ще сложа, да го посоля. И така, малко. Колкото за вкус. Така. И това е. И вече ще го слагам. Малко да сложа. Навсякъде. И сега ще го сложа да се пече. Колко време ще му трябва? Около половин час. Колкото ориза да Колкото ориза да може да се изпече. Понеже месото е варено и ще се пече около половин час. Това е. Колепно е. Опекло се. Благодаря за това, което показахте на нашите зрители. Живей, здрава бъдете и все така да гледате семейството. Дай Боже. Агнешко по Драгижевски. Необходими продукти. 1 кг агнешко месо. 300-400 грама лопуш. 2 глави зрял лук. 1 голяма връзка зелен лук. 2 стръка чесън, 1 китка магданоз, 2-3 стръка джоджан, 1-2 стръка девисил, 3-4 стръка копър, сол и черен пипер на вкус, 300 грама ориз, 6 супени лъжици олио, бульона от врялото агнешко месо.
фолклорна трапеза и готвихме и се веселихме. Надявам се, че и днешната ни среща, приятели, беше полезна за вас. Дано да сте останали доволни от чутото и видяното. Ако имате желание отново да бъдете с нас, гледайте ни и следващата седмица, когато на гости в нашето студио ще бъде доцент доктор Иван Лазаров, ръководител на катедра Стара и средновековна история в Историческия факултет на Великотърновският университет Свети Свети Кирил и Методий, с когото ще говорим за българската средновековна кухня. Моят съвет е, ако трябва, направете и невъзможното, но си осигурете време и непременно гледайте и следващото ни предаване. До среща след 7 дни, приятели!